Словото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало бе у Бога, всичко това чрез Него стана, и без Него не е ставало нищо. От това, което е станало, и Словото стана плът, пребиваваше между нас, и видяхме славата Му, слава на единородния от Отца, пълност благодат и истина. Никой кога